Обелвам картофите, нарязвам ги и ги слагам в тавичка. Обичам да правя нещата лесно, затова си имам удобен уред за рязане на картофи. Перфектните пръчици. Добавям пиперче и подправки на вкус. В случая слагам риган. Малко водичка и ги слагам във фурната да се запекат. Приготвила съм си любимите млечни продукти. Добавям царевичката, като я пърсвам отгоре. Нареждам броколите. В случая моите са замразени от миналото лято домашни. Заливам с заквасената сметана. Това е половин буркан, в който съм доляла малко водичка и сирената. Слагам тавичката във фурната, за да се запекат до готовност. Един златист, прекрасен цвят. И после сервираме и се наслаждаваме на вкусната запеканка. Бързо, лесно, вкусно и много полезно. Добър апетит, мили приятели!